Искам да ви споделя за нещо, което буквално ми спаси нервната система. Нали знаете какво е това усещане, когато пералнята, примерно, започне да тече, когато бойлера се скапе, когато лампата, като в хорор филм, започне да мига и вие се чудите какво да правите и решавате да звъннете на приятели, обаче приятелите ви са заети хора. След това звъните на някакви майстори, които ви казват: да, утре ще дойда, ма не, всъщност няма да дойда утре, ще дойда след една седмица, и ти си в див ужас какво да правиш. И точно заради това аз открих приложението Fix. Уникално българско приложение. Пишеш какво ти трябва, качваш снимка и хоп, майсторите сами започват да ти изпращат оферта. Избираш си човек, който ти вдъхва доверие и до края на деня всичко е фикс, всичко е оправено. Така че няма страшно. Няма страшно, щом има фикс. Пробвайте го, особено ако и вие сте от хората, които настръхват, когато чуят думата ремонт. Така, избирате държава, България. Окей, български язик. Напред. Клиент. Майстор. И се започва електроуслуги, планиране на дейности, ВИК, услуги, подове, настилки, отопление, абсолютно всичко, и това е най-готиното. Това е автоуслуги, всичко, това ви решава проблема, няма да чакате, много бързо става. Например, отиваме на почистване, имаме почистване на бани, пране, мебели, килими, харесва ми много.